Това какво е? Виж това нарисуваното. Да. Коя е тая буква? Буква А. Защото нарисувано А11. Вчера ходих на очен лекар, оплаках му се, че като трябва да чета нещо и рязко започвам да недовиждам. Лекарят ме прегледа и ми каза, че нямам проблем с зрението, просто трябва да науча азбуката. Сега вижте как ромските майстори на комиците учат българската азбука. Аплодисменти за Любо Нейков и Руслан Мъйнов. Жони! Жони! Ела тука! Слушай, ама сега внимателно. Расиста каза, че повече никаква работа няма да ти дава, да ни дава, докато ти собствено не научиш български език. Разбрали ма? За това сега ще те научавам на български език. Да. Да. Започваме с буквата, с азбуката. Буква по буква, цяла азбука. Гледай сега тука. Това какво е? Виж това нарисуваното. Да. Коя е тая буква? Буква А. Защото нарисувано А11. А, така. Следващата буква коя е? Това е буква Б, защото нарисувано Боклук. Боклук си ти. Това е 11. 11. 11. 11 с Е. Това е В. Това е Веско Маринов. Какво е? Веско Маринов. Как Веско Маринов, бе? Къде го виждаш тук Веско Маринов? Веско Маринов пее, затова се поти, падат капки, под това са капки от Веско Маринов. Затова В Веско Маринов. Не! Това са капки дъжд. В, вали, вали, В. Вали. Вали. Следващата буква. Това е В. Волан. Това е Г, геврек. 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 В геврек. Геврек. Следващата буква коя е? Следващата буква е Р. Ръка. Не е ръка. Това е дай някой лев, бабатко. Дай някой лев. Дай някой лев, бабатко. Това е дай някой лев, бабатко. Да. Това какво е? Това е буква Ж, защото това е жената ти. Това е буква Ж, защото е жаба. Жаба. Жената ти жаба? Да, жената ти жаба. Буква жаба. Ж. Жаба. Само жаба. Само жаба. Жената е друга буква Ж. Това е... Това е... За... Какво е това? Заек. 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 Буква З. Буква З. Заек. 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 Буква З. Буква З. Това какво е? Какво е това сега? Жаба и заек. И. Жаба и заек. И заек. Следващото. Това е Йордан комшета. Това е йога. Дони, йога. Дони. Йордан комшета, йога ли? Не. Това е буквата Йо. Йога. Това го знам, това е К, кацетофон. К, кацетофон, правилно. Следващото. Това е... Какво е? Лаптоп.
Това е лаптоп. Лаптоп. Лаптоп е това. Това какво е? Това го знам, това е лаптоп. Не. Това е маптоп. Маптоп. Това е лаптоп. Това е лаптоп. А това е маптоп. Това лаптоп и мап. Лаптоп и маптоп и кастовони, масколони, тонколони, масколони, макарони, одиколони. А така. Правилно. А сега? Какво сега? Няма нищо, сега. Не, нищо, правилно, не, нищо. Това какво е? Това го знам, това е фафла. Не. Това е паркет, паркет. Това е паркет. Паркет е това. Паркет. Това е паркет. Това е паркет. Това какво е? Това е таралеж. Да. Само, че това е таралежка. На. Как разбра, че това е таралежка, пак да те питам? Таралежка е женске. Аз не съм нарисувал всички срамоти сега тук. Хубаво, добре. Това какво е? Това е паркет. Не, това е фафла. Това е фафла. Това какво е? О, това го знам, това е Ето, COOH, CH2OH, това е формулата на хилуронова киселина. Това е Хей, бре, страшен си. Аз това не го знаех. А това какво е? О, това го знам, това е Дай някой лев, бе, бат. Не, това е я дай някой лев, мамако. Я дай някой лев, Я дай някой лев. Не, ти я дай някой лев, мама. Не, ти дай някой лев, мама. Я дай някой лев, мама. Ти се расиш. Ти се расиш. Нищо не разбра. Нищо не разбра. Жени, я дай някой лев. Ти на мен. Я дай някой лев да те уча. Неговите герои са по-тъжни и по-прецакани от героите в приказките на братя Грим. Той е малък принц и голям пропадняк. Аплодисменти за поредното превъплъщение на Христо Гърбов, Малкият принц. Аз съм малкият принц. Или по-точно бях. Сега съм алкохолик. Малкият принц се превърна, да видиш, в буклук. Ме. Продадох красивата си роза, а любимата си овца задробих за Гергьов ден. И друг път се ми разказват за моите неволи, но днес ще разкрия защо пропаднах така развиваш. Заради кризата фактически. Кризата удари и други популярни лица, анимационни и приказни герои. Така, например, тримата братя и златната ябълка вече са тримата братя и златната огриска. Принца и просека са вече просека и просека. Червената шапчица, облечена само по шапчица. И работи така до гората. Но около връщането. Виж, тя е само добре, значи. Котарага в чизми е вече котарага в сървули. И то скъсани. А дядо Мраз е поръден да играе Снежанка. Седемте джуджета починаха от глад. И сега вече популярната приказка се казва Снежанка и седемте гуснали букета. Ферди Мравката много слабна и вече е популярен като Ферди Въчката. Малката русалка е нарязана за суш. Грозното патнице така и не събра пари за пластична операция. И не може да разбереш пати ли или е само грозно. И Аладин продаде вълшебната лампа и сега си търка
И няма казвам какво ти търка, айде.